Здравейте! Аз съм Маргарита Василева и съм психолог. Хора, никой за нищо не ви е длъжен нито да ви помага, нито да ви разбира. Вие единствено сте си длъжни сами на себе си. И ще го кажа така. Състоянието, в което се намирате, народно му дереджето, в което се намирате, дали сте здрави, дали сте болни, дали сте щастливи, дали сте не, дали ви върви в работа, дали сте реализирани, дали имате добри партньорски взаимоотношения, за всичко това сте отговорни вие и само вие. Вие сте вашия приятел или вашия враг. Много хора разчитат на кармата. Ами то такова нещо няма. Карма означава причина и следствие. Вие сте вашата причина и вашето следствие. Вашите действия или бездействия, думи или такива, които са спестени, определят тази въпросна карма в последствие. Никой не е длъжен да ви помага за каквото и да било. Защото вие сами сте се докарали до това състояние, до живота, който живеете, с вашите избори, които са. Така че когато поемете отговорност върху вашите действия или бездействия, едва тогава живота ви ще се оправи. А когато не поемате отговорност и натоварвате други хора с вашите отговорности и вашите очаквания, вие съсипвате живота си по този начин. Така че хора, вземете се в ръце и си управете вашия живот. Той зависи единствено и само от вас. И не забравяйте, помнете, че вие сте пример на вашите деца.